Ами, родена съм в Каварна. А, Родена съм на 8 март. Живея във Варна. Обичам да ходя на море. Обичам приятелите си. В момента съм наказана. Обичам да ям сладолед. Никога не мога да пестя пари, защото винаги ги изхарчвам за нещо. Обичам да ходя в мола. Обичам класа ми. Учила в училище Васил Априлов. Мажоретка съм. Нещо друго. Имам сестра на 14. Какво ще кажа? Братовчетка ми живее от нас. И нещо какво още. Мисля си, кога искам да кандидатствам в някой езикова за предпочитане първа. Но винаги се блъскат за нея, така че сигурно няма да е тя.